И здравейте, приятели, в момента сме на язовир Царово. Това е трети удар с сутринта и имаме една изкарана риба, един гол, красавец 11 кг. Нямаше и 5 минути как я хвърлихме и по една. Дистанциите са доста големи, малко е трудно за от ръка. И моето идваше лесно. И моя удар идваше лесно. Аз не знам дали съм пъкнал. Да вземем кепа. Ще си взема майката, че аз не го чух. Аз го чух и го засякам. Не съм го чул. После го чух малко. Някой дребосък. А? Георги, дали снимай. Нали, наред стои. Вземи си майката при теб. Чек играе. Той не е мъничък. Мен ме заболя ръката да те взема. Виж, не е малко, ще едно толкова бързо иде. Виж какво става. Тук е дълбоко и това са борят толкова. Дивак. Не. Ето го, да. Чакай да стоя още да се борим.
Ето го. Влезе. Става и за вадене, става и за кепване. О, голямо. Видя ли какво става на дългата въдица? Да ги викаш, да ги хвърлим на късо. Ядраш въдицата. Аз ли? Да. Ще покажем как се закача. Как се закача? Перфект. Що става? Гледайте сами. Чакай, че от тук. Що става? Красавец. Как се закача? Няма да кача. Най-доброто. Я тата дръж да го покаже. Смоли ще снимам. Той няма да даде сега. Красавец. Сега как да снимам? Спри, пипа. Няма да снимам. Спри. А? Спри. Сега ще пускаме въдицата. Тази е на 147 метра, другата е на 140 и главно на там кълбе. По-малко от 120 метра не бара. Така, точно се дошли. Пускаме шпулата. На 20 ще има още един влог на язовир Бистрица. Този път само от ръка. Хубаво е, че е с GPS и си ходи на едно и също място и си захранва. А тази въдица нямаше и 5 минути как сме хвърлили клъвна. Ето го поредния шаран. Дали няма да префърна? Всички да кълват веднага. Бива това, не се Далече ли е още?
Ето хора, отново както я хвърлихме, 2 минути се минаха и гладно. Значи да не е гладнало. Ядреш едната. Давай. Как се спомня с това телефона? И така си мисля, не знам. Риба ли? Засечи я. Риба ли? Бахно. Лесна работа. Тръгна и твоите. Иска прехвърляне. Верно, остава се да клъне някой от нашите и... Откачи ли се? Така ли? О! Те въдите са объркани, бе. Не са в една и най-съща. Я са... О, хора! Ръм! Ето не е на ръм, но чао! Ето хора, тази на 115 метра клъмна, там вадат. Не мога да снимам така. Хора, сега изкарахме и моя. Двоен рън. О, моя дивак. Той е дивак. Тя ми има вода. Ако кажете, тази година са ти малко риболови. Ето го поредния шаран. Или амур. Къде е лаби? Давай наляво, дай надясно. Надясно. Ето дърпа. Дай надясно. Не, надясно. Да я дигна. Не бе.
И да се объркат. Това вече направи хубав рън. И здравейте хора, идва края на днешния риболов на язовир Церово. Хванахме около 5-6 риби, доста борбени. То всичките над 10 кила с изключение на една седмица. Много хубави, много борбени риби има на този язовир. В момента сме на 4-ти сектор и рибите за стръв мога да кажа, че каквото им фърлите на всичко калове. Нямат претенции за стръв. Но има някакви дупки, в които ако не попадне стръвта в дупката и не кълве. Например, от 5 метра става дълбоко изведнъж 9. И не попадне ли там, не бара и заради това иска по-често да се прехвърля тук. И това е като цяло за този риболов. Чао! Дарете един лайк и се абонирайте за канала, за да има още такива яки видеа. И хора, включват се отново, че как сега ги прехвърлихме за последно и плъвна отново. Аз ще се зареждам лодката за другите въртици. О, дърпа аванси. Тато, ако искаш... Нищо. Не го напъвай много. Маръчите. Прави ли са? Това май е голям. Има ли аванс? Пусни му аванс. Ако трябва, ще му пусни, няма да видя. Не бъде така. Не го лапай. Той да изпира. Нави сега малко, нави. Внимателно. Спокойно, те са вънка. И айде вътре е шестата риба за днеска. Сега като ги фърлим тия, сигурно ще има и още.
Добър е. Я да видим на какво клавна. Това е тази кора. Това е шока. Ай го... Той монтажа се е откачил. Не се е откачил, той е отгоре. Да, защото това се движи. Викам, какво стана сега? Я да видим. Отгоре се закачи. Хубав е. Пак добре се е закачил. Отгоре само че. Аз не мога откача се. Плъвна на лавка, чисто.